Здравейте! Намираме се в град Тутракан, област Силистра или така наречената столица на кайсията в България, поне за мен. Казвам се Свилен Калчев и започвам един нов проект за мен. Тук не просто отглеждаме дръвчета, се опитваме да градим нещо модерно, нещо устойчиво във времето, което същевременно е стъпило върху традициите на нашия край от много време. Надявам се да ви бъде интересно. Тук ще ви покажа целият процес от почвата до плода. Надявам се взаимно да си бъдем полезни. Къде се намираме? Долината на Фаралията. Сорт, който вече не е толкова нов за България. Напротив, даже почти е цъфнала на 100%. Чуват са пчели. Ето и първата пчеличка. Красота. Специфичното за този сорт е, че не всичко, което е цъфнало вътре, има плодник, така че голяма част от това, което се вижда, няма да бъде плод. Оставайте. Силистренска компотна. Сорт Киото.